Здравейте! Намираме се в Тетевен на първото състезание от BG Downhill сериите, които са за деца. Заедно с машините от свободно измерение Цанко, Влади, Ицето, Горилчо, Николайчо и старите гидове. Ето го Лазар Пипков. Здравейте! И Марко, Мари Мора. Сега отиваме на трак лог да разгледаме трасето, след което директно почваме да го караме на тренировките. Интересното на това състезание е, че днес са квалификациите, още на първия ден. Надяваме се всичко да протече добре и видеото да ви хареса. Качваме се горе, няма какво да го гледаме просто. Качвате се горе, няма да ходите много напред. Както дойдете тук, е от тук директно влизате надолу. И на ония завой, искате не искате, не мога да го отворите да му влезете целя. Трябва да му влезете през средата. Хубаво слагате десния крак долу и го натискате. Спирачка хубаво при завоите, защото натиснете ли спирачка в ония завой, цялата скоро ви се убива за финал. Разбрахме ли се? Да. Добре, попомните ли го тоя камък? Вижте камък. Тоя камък, тук трябва много се внимава и да му влезете съответно от дясната страна. Близо до дървото минате тук. Дясно. Внимавате с тоя корен тук, вижте го. Не за отваряне, не. Е, тук. Тук много добре ще понесе на там, като си влезеш по самото трасе. Отвориш ли горе, ще се забавиш? Та подпиралка ще умре. Да. Той дроп, момчета ще е на флат. Тук колетата ще викат па! Ей, Ники, ще изгърми. Дай го горе, чулеко. Да, бе. Чакам. Завой. Какво ще кажеш? Много съм хубав днес. Това е така. Как е, момчета? Екстра. Карате ли? Няма ли карате? Давай. Тука.
търсихме тук. Какво на войника? Аз съм войник. Големи ли са му ръцете? Големи ли са ръцете на този човек? А така. Айде, отгоре! Не чувам ти какво ме. Виж му кормилото как е завъртяно мега напред, нагоре, да века. Кара така от 5 месеца, ще го оставим така на това състезание. Квалификациите минаха добре, всички сме живи и здрави, момчетата са доволни от резултатите. Аре, не въртиш! Дай му бе! Дай му бе! Е, това е! Дай му бе! Дай, излизай, върти! Всички сме живи и здрави, което е най-важното. За утре ще се опитаме да дадем малко по-големи времена, тъй като днеска извозването беше доста по-бавно. За утре ще се опитаме да направим по-добри времена. Нали? Браво! Да. Браво, Николай! Защото извозването днес беше бавно и направихме само 3 спускания, като четвъртото беше квалификационното. Утре са финалите, надяваме се да се представим още по-добре. Как ще да падна?
състезател на свободно измерение Николай Иванов. И на първо място, с, ако не се лъжа, второто най-добро време за деня, 1.03.87, представител на Кайлъка Райдърс, Калуян Янкулов!